Здравейте! В следващия епизод на Критикаст ще ви срещна с Луиза Славкова. Тя е до мен сега от фондация Софийска платформа. И ще си говорим най-вече за теми като гражданското образование, паметта по близкото минало и какво още. Ами това е общо взето гражданското образование като предмет, но и гражданското образование като начин на живот, като нещо, което не спира, не би трябвало да спира никога. И да, защо помним комунизма, помним ли го, трябва ли да го помним, какво ще правим с прехода, всички тези теми. И каква е връзката между всички тях? Каква е връзката между гражданското образование и паметта? Както казвам още в началото на епизода, може да си мислим, че двете нямат нищо общо, но всъщност, както ще чуете, са много взаимно преплетени. Слушайте ни и ни гледайте. Канал 4 се реализира от Фондация 42 с подкрепата на фонд Активни граждани България по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство –